с тези няколко дни тук в този храм бяха представени десетки книги на богословска тематика, прекрасни творби, които разглеждат даден аспект в православното богословие и спорно те са голям принос, ценен принос за родното ни богословие и съответна книжнина. Убедени сме, че с тях богатее и общо православното богословие. Позволете ми да ви представя една друга такава книга, разискваща въпроси, свързани с историята и мисията на звучащото богословие. Или казано по друг начин, мелодичното богословие. Богословието облечено в музика. Източно-църковното пение. Акцентирам на думата пение. Позволете ми да направя една скобичка. От доста години насам има тенденция църковното ни пеене да се нарича пение в отлика на всякакво друго пеене. Български език в много отношения е богат, но за съжаление за понятията пеене и песен нямаме други думи, няма синоними тези думи. За разлика от нашата южна съседка, която пеенето за пеенето в църква, духовното пеене, се използва думата псал и съответно псалт, този, който изпълнява църковния песнопение, се нарича псалт. Етимологията на тази дума някои свързват с струнния музикален инструмент псалтир на еврейски псантен, на който цар и пророк Давид изпълнявал, акомпанирал своите псалми. Потвърждение на това е гръцката думичка псало или псан. Допирам нещо, дърпам нещо, за да произведе звук, т.е. лира, орган или арфа. Имат и други думи нашите южни православни съседи, означаващи други направления в пеенето. Например, народна песен, естрадна песен и всякакви други песни те наричат трегуди. Трегуди. Трегудия песен. За означаване на песен, която възхвалява даден човек или събитие, имат и друга дума. Имно, оттам идва и химн. За възхваляване, възпяване на събитие или дадена личност, но в по-пространна форма, имат и друга дума. Одо, оттам идва и ода. Същото значение има думата асфа, асфамен, пеен. За наше съжаление имаме, както казах, само пея и песен. Затова в последните десетина и може би повече години за означаване на църковното пеене, за да бъде отличено то от всякакво друго пеене, използваме старинната форма – пение. Това е засветелствено и в устава на Българската православна църква. По този начин са онасловени учебниците по църковно пеене, издадени до средата на 20 век. Замисълът да се появи тази книга и известна част от съдържанието и са плод на много и множество часове в семинарско уединение.
След 10 часа вечерта в семинарията, според пансионския ред, всички трябва да са в леглата. Но понякога се случва така, които не могат да заспят, си дописват домашните, доучват си уроците или вършат други работи. Какво вършат? Тук има семинаристи, по-добре знаят, могат да ни кажат. Тези часове от денонощието използвах аз да драсна нещичко във връзка с църковното пеене. Събраното, написано през тези години, семинарски години, събрах в периода между 2016 и 2018 година, като съответно значително допълних и се появи този труд. Тук е мястото и моментът да благодаря на Варненско и Великопреславска митрополия, лично на дядо Йоан, митрополит Йоан, и благодарността ми е двойна. Първо, защото благодарение на него се появи тази книга на Бял свят, и второ, че имам възможността да я представя пред вас. Така. Тази книга описва времето след църковно-певческото време, след Миланският едикт. Времето на гонение срещу християните е приключило. В тези години на гонение християните са изпълнявали своите богослужения, своето богопочитане в места извън града или в града, но в горници, в катакомби, в пещери, на пусти места. В тези времена християнското богопочитане е било дисциплина аркана. Нещо скрито за външния свят, скрито за външния свят. И разбираме защо, защото тези три века на гонение, на двойно гонение от страна на езичници и на юдеи, църквата е дала най-много мъченици. След Миланският едикт, след прекратяване на това гонение, започва строежа на великолепни храмове. В тези храмове присъства императорът, велможите, царедворци, феодали, градоначалници. И богослужението, което е било изпълнявано през първите три века в катакомбите, вече не подхождало вида, става дума за пеене. Начина, по който са изпълнявали първите християни богослужебните последования, вече не подхождал на тези благолепни храмове в присъствието на императора и на големците. Тогава цялата църква възхвалявала Бога и съответно всички пеели. Кой може, кой не може, кой със слух, кой без слух. И много често вместо стройно пеене се получавала какафония. Това предполагаме, че е така било, както и сега понякога става. Какафония означава лошо звучие, какос, гръцки лош и фони, звук. Това било примахнато, това лошо звучие, през 4 век, именно в този период, началото на този период, от 4 до 6 век. Това станало с едно църковно правило, изковано на
Лаодикийския уместен събор през 343 година, някои дават и по-ранни дати на неговото провеждане, уместен събор, знаем, че Вселенските събори са задължителни за всички поместни църкви, а поместни събори се провеждат в поместни църкви, но някои от тези правила, които биват изповани на тези поместни събори, са станали в последствие общо задължителни за цялата православна църква. Такъв е и Лаодикийския поместен събор. На този събор светите отци повеляват в църква да пеят само тези, които са учили по книга и които пеят на амвона. В тези времена певците пеели в центъра на храма. Тогава амвона е бил в центъра на храма. Както всички знаем, в Преславка е от църква, амвона е в центъра на храма. Има такива църкви и до ден днешен в град Каламбака под Метеорите. Църквата Успение Богородично, Византийска църква от 14 век. Също до ден днешен си стои амвона в самия център на храма. В Рим също има много църкви по стар обичай, в които амвона е също в центъра на храма. Оттам пеели певците първоначално. По този начин се учредява църковно-певческата институция. Били създадени школи, които да подготвят кадри, както в днешните семинари. И в съответствие на това правило, вече се е появил и чин, последование, което да дава право, църквата дава разрешение на конкретен човек, да пее в храма. Пострижение, така нещо пострижение. Или ръковъзлагане, хиротесия, трябва да правим отлика между хиротония и хиротесия. Макар че акта на действие е един и същ, знаем, че благодата на Светия Дух е различна. Хиротонията, чрез хиротонията се ръкополага свещеници, епископи и така нататък, а хиротесията е за певци, четци и свещеносци. През този период виждаме, че църковното певчество вече било на голяма висота. В този период, между 4 и 6 век, добило голяма висота и голяма почет. Дори певците били считани за клирици. Дори и в днешното последование за пострижение на четец и певец, архиерият казва: чадо, първи степен свещенства, чца и съответно песаест, първата степен на свещенството. Тук засягам и четвърта глава от книгата, която пък се разисква едно правило на 26-то правило на апостолските правила. По това време в арменската църква имало спор дали певците, както свещениците, след пострижението могат да стъпат в брак. Знаем всички, че за свещенство тези, които са свещеници, са стъпили брак преди ръкоположението. Тези, които не са стъпили брак, са целебатни свещеници или монаси. Това дало повод да бъде изкован един закон, който казва, че певците могат да стъпат в брак и след ръкоположението, и след пострижението, след възвеждането им в тази степен на певчеста иерархия. Защото певчеста иерархия също има иерархия.
псалт, доместик, протопсалт и майстор протопсалт, магистър протопсалт. Такива в историята на църковното пещо има само 4, един от тях е с Йоан Кокозел. Така, в първа глава на книгата, тази първа глава се занимава с въпроси, свързани с полезната и вредната музика. Или както още бива наричана подходяща и неподходяща музика. Този диспут е започнал в църквата още в края на II век. Много по-рано. Климент Александрийски е първият сред църковните писатели, който заговаря на тази тема. Коя музика да бъде използвана по време на богослужение? След това свети Йоан Златоуст, свети Василий Велики и други свети отци също говорят на тази тема. Конкретно не се използва думата етос на гласа на мелодията, т.е. етос е на гласата на самата мелодия, т.е. чувството, което вдъхва дадена мелодия в слушателя. Дали ще е тъжно чувство, дали ще е радостно, дали ще е възторжено или мистично и сихастично, както някои теоретици на църковната музика говорят. Църковните мелодии трябва да отговарят именно на тази нагласа, защото музиката може да навява и сладострастни чувства, може и да извисява слушателя в пространството на осмия ден, на този осмия ден, за който говорят светите отци от патристичната епоха, именно и от този период, от 4 до 6 век, който в сила на вярата е наречен бъдещия век, а в църковните песнопения не вечерна годня, ден, който няма вечер. И понеже свети отци, някои свети отци в древност се занимавали с нумерология, решили църковните гласове да бъдат 8. Тъй като цифрата 8, характеристики на цифрата 8 са вечност, блаженство, радост, утеха и съответно нагласата, която въздействието, което правят църковните песнопения върху слушателя на църковната музика, са същите. Същите тези характеристики човек изпитва, когато слуша църковната музика. А тези характеристики са характерни за именно този осми ден, деня след второто пришествие, когато всичко ще се дойде на мястото. Знаем, че Господ сътворил 6 дни, всичко седмия ден се починал, но редица свети отци говорят и за осми ден, този, който те първа предстои. Така. Втора глава разисква въпроси, свързани с монашеството. Малко известно е, че различните монашески школи, така да го нарека, или центрове, имат различно отношение към църковното пеене. Монасите от Египет и по-точно от Нитрийската пустиня имали отрицателно отношение към пеенето. Палестинските монаси пък имали били по-умерени.
изпълнявали песнопения, четяли псалми и молитви, докато малоазийските монаси пък голяма част от техния живот монашески бил в изпълнение на песнопения. Някои патерици, древният патерик, свидетелство, че някои отци пустиници за една нощ изпявали целия псалтир. Един интересен разказ намираме в именно този патерик, древен патерик. Ава Панво изпратил свой послушник, ученик, по работа в Александрия. И понеже нямало къде да отседне, монасти избягвали хотелите, нощували в църкви, параклиси или нартикса на съответните църкви, така този послушник прекарал нощта в нартикса на храма Свети Марко в Александрия. Имал възможност да слуша богослужението. И там чул песнопения и се възхитил. И съответно, прибирайки се в пустинята, показал някакво такова чувство на душевно разстройство, че в пустинята нямат църковно пеене, каквото имало в големия храм. И съответно Ава Панво попитал: какво има, чадо? Защо си така смутен? Безразсъдно прекарваме очи нашите дни тук. Нямаме ни тропари, ни кондаци. И съответно Ава Панго отговорил следното, което нас малко ни смущава, но така, преразказвам случая. Горко ни казал Ава Панго: ние, нетрийските монаси, ако вземем да пеем кондаци и тропари, кога ще остане време за молитва, за сърдечна молитва? Вместо по цяла нощ да издигаме гласове като вол, по-добре да се молим с сърдечна молитва към Господа. Това си обясняваме, това отношение на египетските монаси към църковното пеене, си го обясняваме с техния строг пустинически живот. Действително, те са били много прекарвали времето си в уединение, оттам произлиза и всенощно бдение, понеже живели на дружинки, на по няколко човека на различни места в пустинята и се събирали в събота или в неделя на голям празник, да празнуват празника или неделята, и прекарвали цялото време в богослужение. Така се зародило и всенощно бдение. Отговор на този въпрос защо така, такова отношение имат египетските монаси към пеенето, можете сами да прочетете в тази книга. Но златото правило ни го дава свети Григорий Синаит. Като го попитали дали е хубаво много да се пее или по-малко или изобщо да не се пее, той отговорил: умереността във всичко е прекрасна. Затова и ние, православните християни, пеем
умерено, но не толкова. Може да се каже, че 80% от нашето богослужение е пеене. Така. В четвърта глава се говори за друга една иновация, свързана с църковното пеене през този период от 4 до 6. Появява се музикална писменост. Това е така наречената екфонетична нотация. Някои, голямата част от изследователите смятат, че тази нотация екфонетична произлиза от акцентовата система на Аристофан. Аристофан е гръцки драматург, живееш в Александрия, имал собствен театър и за нужди на четящите в този театър направил такива знаци, които да подсказват къде да има предихание, къде да има голямо, тежко предихание, ударение, различни видове ударения. Голяма част от музиколозите считат, че екфонетична нотация идва именно от тази акцентова система на Аристофана. Екфонетична система. Екфонетична нотация. Екфонисис на гръцки означава отзвук, звук или звучение на нещо. Екфонисис. На гръцки лекцио солемнис. Тази нотация обслужвала четенето, напевното четене. И до днешен сме свидетели, че Евангелието и апостола по време на богослужение се четат по особен начин. На определени места се извършват музикални украшения, вариации. В края на апостолското четиво или Евангелието четиво, вариациите са повече, в древност били много повече. В днешно време знаем, накрая има особен завършик, по различен начин някои го правят. Тези знаци, еквонетични знаци, обслужвали именно напевното четене. Впоследствие вече от тази еквонетична нотация се развива ранновизантийската, средновизантийската, късновизантийската, поствизантийската и съвременната византийска нотация. Ние в България избягваме да наричаме църковното пеене и нотациите византийски, защото свързваме този етноним с друго нещо. Някои унифицират византийско с гръцко, но не може да е църковното пеене гръцко, щом като е ревизирано, е направено така, че да по този начин осмогласието съществува много преди св. Йоан Дамаскин. Но св. Йоан Дамаскин е ревизирал църковната мелодика, изхвърлил всички неподходящи за църковна употреба мелодии и оставил само тези, които са подходящи. Той е сириец по происход. А най-големият реформатор, най-големият теоретик и изпълнител на църковно пение е българин по происход. И как може това пение да бъде гръцко? С основател, да го наречем сириец, и голям труженик българин. Има и друга теория за тази екфонетична нотация от по-късно време, от няколко години насам, според която тази екфонетична нотация не е дошла от Аристофановата акцентова система, ами от една друга акцентова система, но при евреите. Във II век, след Христа, при евреите се появяват два способа за четене на свещения текст. Единият е наречен тиамим, който означава само местата, които трябва да бъдат акцентирани, а другият негенот, който подслаждал свещения текст, който предавал звучност и на определени места оказвал къде трябва
да бъде извършена музикална вариация. И до ден днешен има спор, откъде идва тази еквонетична нотация, произлязла именно в този период, 4 век, и развивала се до 6 век и употребявана чак до 15 век. Някои от вас може би са разлиствали богослужебни книги като Апостол и изборно Евангелие от 13, 14, 15, дори до 16 век и са забелязали евентуално на текста червени чертички, кукички и лъкатушни линики. Това е именно тази еквонетична нотация. Първоначално знаци са били 10, после се увеличили и към 12 век вече тази нотация е станала ранно византийска, късно византийска и така нататък, вече споменах. Пета глава вече дискутира един друг въпрос, който няма иновативност, както при разгледаните въпроси в предните 4 глави. Става дума за псалмопението. Псалмопението не е нещо произлязло през този период, защото първите християнски времена, основната книга, по която са пеели първите християни, била псалтира. Затова и римляните им било трудно да различат кои са християни, кои са иудеи, защото едните пеят първите времена на Христовата вяра. Едните пеят на еврейски псалми, другите пеят също на еврейски псалми. В този период употребата на псалтира се узаконява. Вместо да бъде премахнат, нали, съвсем логично е, щом вече има християнски песнопения, християнски поетични творби, еврейският псалтир да бъде изоставен. Но напротив, употребата му е равностойна с християнските поетични творби. Дори някой запитал свети Йоан Златоуст да изхвърлим ли псалтира от богослужението, да спрем ли псалмопеенето. Той казал, по-добре слънцето да спре своя ход, отколкото ние да спрем псалтира. Псалмопеенето вече не представлява иновативност, но е белег на този период, защото в този период се затвърждава употребата на псалтира. И тук използвам случая да представя и още една книжка, която е продължение на пета глава. Псалмопението. Духовно-музикална съкровищица на двата завета. Състои се от две части. Първата част се занимава с въпроси, общи въпроси за псалтира. Тук се разглеждат всички заглавия на псалмите, в които се споменават музикални инструменти или песнопения. От тук разбираме, че пеенето по образец, което ние ползваме сега в нашите богослужения, не е измислено през средновековието или в ранните християнски времена, а е еврейска, също еврейска традиция. Защото много от заглавията на псалмите указват този псалом да се пее по еди какво си, по еди каква си песен. Значи, мелодията на този псалом трябва да бъде приложена върху текста на друг псалом. Втората част от тази книга изрежда всички случаи, при които се ползва псалтира в денонощния богослужебен кръг, като се започне от вечернята, по вечерието, полунощницата, утрената, часовете,
изобразителните, 9 час и пак вечерята. Започнахме с вечерята, защото според древните от вечерта започва деня. Щом залезе слънцето, свършва деня. Но не може да има празно време, затова след залез на слънцето започва новия ден. Затова намираме свидетелство в първа глава Битие, 5 стих, биде и за останалите дни. Биде вечер, биде утро, ден първи, ден един. От вечерта започва деня. Тази втора част дава сведения, кога са въведени тези псалми и тези прокимени. Прокимените са части, стихове от псалмите. И съответно са застъпени в тази част. И всички други псалмови извадки, разпределени в богослуженията от денощния богослужебен кръг, с обяснение, са поместени във втората част на тази книга. За появата на тази книга сърдечно благодаря на вещия редактор, госпожа Венета Дякова. Надявам се да е тук сред нас, на която сърдечно благодаря.